И бум, какво става, хора? Аз съм Калуян Михайлов и сега съм си вкъщи. Ще ви покажа лежанка 15 повторения с 12 кг. Така, нека да почваме. Тук е лоста, не знам дали го виждате. И в жълто нямам дискове и затова съм си сложил такива тежести за крака отстрани. Така, време е да почваме. Хора, това беше от мене. Ако ви хареса видеото, абонирайте се и оставете лайкове за още подобни тренировки. Чао, чао!